Манчо, ти май заспа? Не съм. Искам да ти кажа, че нашият род, нашата династия е най-стара тук в село. Виждите ни, двама братя първи са заселили тук, там от Балкана, и голямото село в Гарбано. И местните коленците тук са ги нарекли гарванците. Гарванците. Манчо, дай една от дублите да запалим. Там как върви, бе? Тамбурата приключва, списъка след малко ще напише разписките, остава само Манчо да ги подпише. Бе, то можеш и без разписки, бе, Джама. Не може. Как така без разписки, бе? Колко спари минават хората? Абе, продано, бе. Абе, щерева. Къде са губите до сега, бе? Не виждаш ли, че бързаме, бе, кмете? Ох, езика си сплезе от тичане, кмете. Езика. Ти тичаш, ама то твоето лъвгръсно тича. Не се бе кмет нещо толкова спари, кмете. Пък и ние ги нямаме като тебе на готово ете и да ги дадем на тук. Нашето хора тича не иска. Ама че то като искаш да печелиш, ще тичаш, бе. Сте, бе. Я вървете сега при тамбурата, че той само вас чака да приключите се. Ето. Ето какво ще е да на Манчо. Повече души, ама толкова виж всичко излязло на Мегдан. Не бой се, бе. Нашите хора знаят да пазят тайна. Абе, Манчо, елате да се разправяш с тези жени. Аз не мога. Какво искат, бе? Искат да внесат 70 000. Да двете 100 не може. По 5 дяла на човек само бе. По 5 дяла много ли, а? Не може. Как бе да не може, бе, Джама? Така не може. На вас се падат по 2 дяла и половина. Как бе по 2 дяла и половина? Нали беше по 5? Хайде, 2 дяла и половина. Печалба само 100 000, а? Че аз за толкова с малко пари не си мърсе ръцете с вашите фалшиви каймета. Тъй да го знаеш. Ако е печалба да е. Пари 200 000, бе. Ам че тъй ли и ние да разберем нещо от тази сърджешка фалшификация? Ще усетите. Малко ли са 100 000, бе? Ни орал, ни попал. Хайде, ти хичен ти да думаш, ами вземай парите. Хайде. Разберете, бе, хора селя. Манчо не се съгласява да замени с повече от 500 000 ваши пари. А пак тук е влезна една сума 700. 700 000, ли? Абе, вие луди ли сте, бе? Как ще тръгна аз с толкова много пари? Ако ме оберат някъде по пътя? Как ще ти уверят, бе? Първо, по нашето село няма разбойници. Второ на второ, ние ще бъдем двете с тебе. Ще превучим с автобус до града, а пък ти пратки път с влака чак до София. Ама ако случайно умра? То тъй лесно не се умира. И да умреш, парите ни ще се върнат тъй до стотинка, даже с протокол. Пък и мен от умрял човек не ме е страх. Той петача не би взел с него се на оня святя. Ами от жив човек не те ли страх? Например от мен? Хайде, къде ще шаваш? Кълъпите нали са в нас? Хайде, дори ни там в списъка и с много разсъждение. Добре, айде, съгласен съм. Добре, най-после. Сакаш правите кабинет на криза. Манчо, бе, ето тук съм ти нагласила списъчето. Така, всичко е написано. Най-напред ще донесеш нашите кръстини. После, 5 чиста хубави коприни чорапи, 2 хубави коприни за 2 роки. Едната червена, защото сега червеното е на мода, а пък другата да бъде лилава, защото пък на мен ми харесва повече. Така, а за мама ще донесеш, тук съм ти записала един хубав, купилен виенски чомбер. За мама. После 2 хубави кучийки пудра, ама от най
най-листчето да го туря тук до сърцето си. Боже, и целува хартишката. Абе, Манчо, аз къде съм? Добре, дай. Абе, Манчо, ма ти сякаш не ме обичаш. Ама защо за тия работи? Сега аз трябва да те уча, бе, Манчо. Айде, ела там, никой няма да ни види, да се изговорим. Манчо, бе! Манчо! Манчо! Какво, бе? Няма да видим сърдичката и ела да подпишеш разписките. Чакайте, защо бе, Манчо? Моля се, виж багажа. И аз да ви кажа, и аз няма да кажа
Хайде, запишете ме в кооперация за мен. Знави 5000, после ще ми дадете 25, нали? Такова е правило. Абе, човече Божий. Мете, не го усупай толкова де. Кой е касиерът тук? Намо парите, запишете ме и ми дайте разписка. Айде бе, старче, скрий си парите и не остави на мира. Айде. Не ме искате в кооперацията, а? Само ви се забогатявате. Ви запечете. Добре, с Богом. Прибирам си паричките и отивам долу в кръчмата да обаря на всички за вашата бащина кооперация. Те ви присегнат. Чакай, бъде, ти пак много бързо се сърдиш, бе. Йо, и ти се сърдява. Така, айде, давай парите тамбурат. Давай го списъка. Щом стигна в София, ще ви пиша. И щом стигна в Виена, пак ще ви пиша. И най-късно до 2 недели съм тук с калупите, с книгата. Ама съндъка да го пазите като очите си. Бъди рахат, бе. Тото работа е нашата. Пипната книга всичко отива по дяволите. Усетите ли нещо подозрително, веднага го скрийте на някое скришно място. Бъди спокоен, бе. Ние да сме вчерашни, бе, Джана. Списъкът е вече готов. И дявола вече не може да влезе в него. Още сега ще раздам разписките на всички. Де се го мислива? Али ти фотография на тръба си. Стара съм дявол много в ръката, болят и това са тук тръбно тук. Какво има, бабо Куке? Че додо и аз да се купя малко каймета. Каймета, бе? Че какви каймета? Че там от днес вие ги правите тук. Тя знае, аз си казах. Много. Нищо, стара бабичка, бедна, никого си няма. Нека и тя да спечели нещо е. Че да спечеля, че да има с какво да ме заровите. Само тя и никой други. Хайде, бабо, я, извади парички. Само ето и ми останало, кога се го варя. 100 лева. Стоя, ама аз искам от новите. Дай, бе, дай там да се пръждосва от тук. Нати, бабо. Ама ти колко ми даваш? Не ги брой. Повече ти давам. 500 ти давам. Хубаво, синко, хубаво. Дай прибавка отгоре, айде. Види си, бабо Кункей, 500 лева, 10 каймета, че и прибавка отгоре. Да си жив и здрав, синко, да си жив и здрав. Да споменувам молитвите си тук, да съм жива. Бабо, никого няма да кажа съкън, да не се похвалиш някъде. Не ще да кажа, бъдя много. Ани сега, Манчо, Бого, на добър ти път и гледай, побързи да се върнеш, че на мене парички ми трябва. Ще закосате на тебе пари, бе, много. Каза, що бе, кмете, на баба Кунка трябва за погребение, а пък на мене, знаеш ли, кой да ми потрябва ти за сватба. Свят коя, не се знае на кому за какво ще трябва. Хайде сега, с Богом ви и на добър път, Манчо. Хайде. Господа, от този старик да се пазите. Да му се не види и дъртяла, значи. Аз да побързам, че да не ме свари някой друг тук. Тамбура, я моля се разпореди да доля в комбара. Аз отивам да се снягам.
Айде, тате. Богу. Богом, синко, и по-скоро да се върнеш. Много здрави на сватята и да не я доведеш на връщане. Богом, мамо.